Средната месечна заплата в областта през третото тримесечие на годината е 692 лева, или с 1 лев под средният показател на страната. Значително по-високо е заплащането в областите София, Враца и Стара Загора. В сравнение с предходното тримесечие, заплатата в областта е намаляла с 6 лева. В преобладаващата част от дейностите възнагражденията намаляват. С над 8% са по-ниски заплатите в сектор производство и разпределение на електрическа и топлинна енергия и на газообразни горива, а с 15,5% в финансови и застрахователни дейности. Увеличение е регистрирано в дейностите селско, горско и рибно стопанство, преработваща промишленост и строителство. Спрямо същото тримесечие на 2010 година средната месечна заплата в област Варна се е увеличила с 62 лева или 9,8%. Общественият сектор изпреварва частния по заплащане с 91 лева при 140 лева през третото тримесечие на 2010 година. Средното възнаграждение на мъжете е повече от това на жените с 145 лева. Наетите по трудово и служебно правоотношение в област Варна към 30 септември са над 150 хиляди. В сравнение с 30 юни те намаляват с повече от 2%.